Никога при живота си не съм се чувствала толкова тъмна. И тук нямаме съвпадение. Ние сме супер сериозни в работата си, заради това заредихме не един, не два, не 3, а цели 12 нови цвята от фондютените на Alicia. И по този начин вече имаме 7 нюанса от зеления фондютен и 7 нюанса от синия фондютен. И само да вметна, че новите нюанси вече са адаптирани да пасват по-добре на нашата кожа. Или за хора с студен или неутрален подтон на кожа. Аз, например, в момента съм с 21N, което си мисля, че доста добре пасва на моя подтон. И също така с колко тъмна е моята кожа. За да ви спестя време, направо ще сложна всичките налични нюанси от зеления къш. Да, нека започнем. Съжалявам, но ги сложих малко на криво, така че ще отида в страни и ще ви покажа цветовете по този начин. И също така до всеки цвят ще напиша и числото, за да ви е по-лесно после да ги намерите в сайт. Имаме и още 7 нюанса от синия къшън, който е с матов завършек, така че ако искате да пробвам и тях, моля напишете отдолу в коментарите и ще го направим.